И какво? Сега време е за път. Време е за път. Къде отиваме? За дюнери. Да, дегустираме дюнери. Първа дестинация Велико Търново. Има 2-3 места, на които ще пробваме дюнери. Първо трябва да са... Стелин, това беше идеята за дюнерите, нали? Всъщност на тонката, виж. Аз просто говоря много за дюнерите. Обясни, кой си ти? И защо правим това клипче? Ще го правим. Ами, значи, аз съм колегата на известния фотограф Антон Как беше? Александров, виждам ли беше? Какво беше? По-скоро Тони Канона. Тони Канона, да. Штрака много. Забрах му инстаграм как се пише. Тони Канона штрака доста. Да. Идеята беше, че говоря много за дюнери и много обичам да си хапвам всеки ден в Стара Загора. И Тонката е ял някакви хубави дюнери в Търново и ми вика, айде да поем. И че и шефа дойде и... така стана цялата работа. Тонка, кажи нещо повече за себе си. Аз съм фотограф, видеограф и през свободното време работя в Sport Vision. Не е реклама. Топ продавач консултант. Топ продавач консултанта. Не давам някой да има повече оборот от мене. Да, само да кажем, че това видео не е спонсорирано от Sport Vision. За сега. За сега, да. Управителя, ако реши, може да пуснат някой лев за микрофони. Да, за съжаление управител не ги решава тези неща. Решава ги търговския отдел и финансовия най-вече. Не обичах да ходя на дискотеки, в момента снимам в дискотека. Това е живота. Това, което най-не обичаш да правиш, това просто налага. Аз едното лято работих в една фирма за камъни и те са ни семейни приятели. И майка вика, ще работиш гадна работа, за да видиш какво е. Това е било доста интересен етап от твоето професионално развитие. Аз съм... Оставаха ма сам да махна камъни на 8 етажа по 3 камъка, които са по-големи от мене, на супер тесни стълби. И ти вече на 8 се качваш 3 пъти, на 7, 3 пъти, на 6 и така додолу. Сам и само сядам да се почина и гледам някакъв фотоапарат, който искам да си купя. Викам още малко. И така, в смисъл като мина лятото, като спрях да работя там само за лятото. А какви купих си... Извинявай, какви бяха тези камъни? За какво ги използваха? Те за первази, за камини, за... като облицовка, не? Да, те са от хубавите камъни. Че човек трябва да се трudi, трябва да дава всичко от себе си. Но сега се върнем на важната тема. За джуниорите. Точно да си помисля. За това са си. Да. Пътуваме, колко километра бяха? 100? 106? 107 километра. Да, от Стара Загора до Велико Търново, специално заради някакъв обект за джуниори. Да дегустираме дюнери с нашия колега, който обожава дюнери и мисля, че е време да опита дюнери не само в Стара Загора, ами и сега ще ви малко опита да направя инстаграм акаунт за дюнери, специфично за да пробвам дюнери. Дюнерозаври. Дюнерозаври. Хора, които ядат дюнери.
това. Най-вероятно ще пустим и някакви места. Музея на иллюзията. Вече сме във Велико Търново, паркираме само и отиваме за дюнери. На първо място дюнери, след това вече ще се разхождаме. А? След това разходката викаме. Да, но първо дюнерчета. Стенли, какво е важно за тебе един дюнер да е хубав? Соса и месото да са хубави. Картофите може да са по-средно качество, такова. Като на Макдоналдс, гадните деца са супер солени. А какво трябва да е месото? Месото какво трябва да е. А имаш ли любим дюнер? Там пилешки, телешки? Ами, често казано, пилешкия между другото мисля, че е по-хубав от телешкия. Ама не съм пробвал достатъчно, за да ти кажа, нали, по-хубав. Аз бях останал впечатлението, че ти си ял всички дюнери в България. Не. И затова да върна на този дюнер, защото той не си го пробвал. Сега, идеята на това, идеята да ходим до Велико Търново само за да ядем дюнери, е да има малко опит. Да се събера малко името с дюнера или... Буквално приятелите ми викат дюнера, само защото всяко ми вичате да взима. Сисо дюнера. Да, буквално Сисо дюнера. Защото не се записали по-добро име. Стенли дюнера. Звучи толкова добре, нали? Да. Ама... Се сещам скоро след 20 години, най-голямата дюнерджинца в Стара Загора, Стенли Дюнер. Стенли Дюнер е с... Стенли Дюнер. Всички ще му викат Стенли Дюнер. Ма не, идеята е просто да... На Стенли соса най-добрия. Целият град. Целият град обича Стенли. На Стенли соса. Защото е топ соса. Ще е много яка идея в Инстаграм акаунт да направя за дюнери точно. И просто да поствам как пътувам без България да ям дюнери. Ама трябва да има повече връзки, така да знам нали, къде има дюнери. Дали се заслужава да се пътува толкова и да се направи някакво ревюта такива. Във Варна на Манчестър къде беше? Еми ето сега може да кажеш на нашите драги зрители, ако имат любим дюнер, да го споделят долу в коментарите. Точно.
взех малък джуниор и два средни джуниор. Като моят джуниор е с телешки, с двойно телешко месо. Специфичното, което ни казах от джуниора е специално момчето, което ги приготвя, че тук шишовете си ги набочват и си ги правят ръчно. Не са някакви готови шишове, които идват от Турция, замразени или някъде от чужбина. Тук ръчно си ги правят шишовете, които ги прави, нали, вкуса би трябвало да е доста по-натурален и по-хубав. И сосовете също си ги правят сами. И сосовете? Да. Месни майонезите. Да, айрана също е домашен. Аз много обичам домашен айран, като на вкус не е толкова солен, обаче не е и безсолен, той е солен. Сега ще пробваме. Айде. Да видим първо. Айде. Cheers! Толкова пусен, че направо се когато едеш джуниор и не се изцапаш, много не си ял джуниор. Така е. Да. Съм ако не си ветеран. Пред мен. Вземи за малко да отворя хречетата. Вкуса на мен ми харесва. По-различно е, не е от малко по-различно е. Даже мисля, че е по-леко. Такъв по-натурален. Да, точно. По-натурален. Ти имаш повече експириенс с джуниорите, за това, че направи разлика от предишните джуниори от този джуниор. По принцип, от джуниорите... Не ми даваха салфетка, което е палец надолу. Не, там вътре салфетки трябва да си вземеш там. Ти си мога да Не, аз ще си взема салфетка. За сравнение с другите джуниори, в принцип, другите джуниори са по-тежки такива и повече се усеща, да го кажа, повече месо ли са? Не мога да кажа, че слагат повече месо, но по-скоро по-големи са и по-тежки и повече са цапащи, докато това по-скоро по-подредено. Да. И леко. Повече се усеща соса, той е по-различен, много по-различен от нормалните, ето има. Защото примерно ако отидеш в някаква голяма верига, там соса си е съвсем различен. Имам чуш, че е купен сигурно някъде майонеза тези. За соса между другото бих си кнал да го ям всеки ден този ден, наистина. Ако трябва да дадеш, ако трябва да оцениш от 1 до 10 вкуса на месото, каква оценка би му дал? На месото? Да, на месото. То реално не мога да дам оценка само на месото. Защото той джуниора, ако беше само месото, нямаше да е толкова специално нещо за мен. Тонка е чи? Ме ме радва просто, че има и салата такова друг. Джуниор ще е 10 от 10. Се усеща, иначе не знам. Това прави впечатление, че самата питка, като я запишат на скарата, е доста по-лекичка. Да. Това също специфично е нещо, което не съм ял друг път, защото друг път питките са арабски питки, които обикновени арабски питки, докато тук е малко по-запилятел. Това е момчето, където е шеф-готвача на джуниор. Къде на Джунеро. Здравейте. Как казваш? Юлиан. Ти от колко не занимаваш? Близо 9 години, обаче като цяло с доста прекъсвания, те че не са брои според мен като за 9 годишен опит. А от колко време си? От откриването на самия Дюнер, което е от около година и половина някъде нещо. Аз мисля, защото съм 2 години вече не съм тук. Добре, много ти благодаря. И аз. Да, ама са вкусни. Много са вкусни да са. Кой на стикерче? Мерси много. Това ще го залепи някъде. Тонка, нещо стана с камерата. На обратно екрана предполагам. Просто екрана е. Аха. Какво е това стикерче? Даваха ли някакво стикерче? Какво прави това? Това е като за спомен или... Да. Няма ли безплатен джуниор с това стикерче? Много нахален ставаш, бе. Това между другото мога да си го залепя. Някъде на места, дето бих посетил просто. Така, Стенли, какви са ти впечатленията от първото място на джуниор? Беше направо буквално неповторимо, не знам как да го обясня. Значи не съм ял такива яки джуниори.
И често казвам, мисля, че заслужаваше да бием целия път и час и половина до тук. Само за динери. Даже и стикери, че се получих да това, че... Каква оценка ще им дадеш? Ами ако е за звезди, 5 звезди. Не, от 1 до 10. От 1 до 10? Наречем... 10 ще им дам, само защото... В смисъл, тъпо е да даваш 10. Бих казал 9,7 или нещо такова, ама... Можеш да, 9,7. Ама искам да го закръгна на 10 само заради стикера. Всичко си имаха, готини бяха хората там. Готвача, разбрахме малко предистория за него. Юлиан. Иначе... Юлиан. Абе... Мен ми хареса. Много ми хареса. Добри впечатления останах, бих се върнал. Ти не си доволен от салфетката? От салфетката не си доволен? Не, като цяло наистина приятно изживяване беше. Не искам да давам 10 точки, защото за мен 10 точки са доста висока оценка. Давам 9 точки заради това, че месото ми направи много голямо впечатление. Месото се го реждят самички. Натурално е. Айрана го правят. Домашен айран, сосовете ги правят на място. Затова, че 9 от 10. Нещо, което мога да дам като критика, интериора. Можеше малко семпъл ми беше, честно казано. Между другото, това са ни първите впечатления. Не, че оценката е такава. В края на видеото 100% ще има солидна оценка от 3 бъде. Дали обща оценка. Тонка? Това са само първи впечатления. Аз ли? Макар че на мен това ми е второто ядене оттам, не е първото. И бях изключително впечатлен още първия път, че е много по-различно от останалите дюнери. В смисъл, ние тук сме свикнали да ядем мазен дюнер в питка, нали? Или евентуално ако има повече зеленчуци. И този дюнер е просто 10 от 10, заслужава се наистина да дойдете да го опитате. Чай сега. Аз колкото и си падам по високи места направо. Еха. Че и моста се вижда от тук. Да обърна камерата набързо само да се види. Направо. Тут в тази гледка. Как? Само като се види. Много ме радва. Много яка гледката. Не очаквах такава гледка да има. Най-яката гледка ще видиш после. Това не е най-яката. Добре, ама... Ти ще направя снимка. Не трябваше да гледам долу. За да знаеш. Сега накрая останахме сами. Тони Канона в офиса. Колю пък седи и говори по телефона с жената. Си виках малко да снимам като мини апдейт. Поне съзнай какво се случва. Може даже да не стигне до клипчето, ама. Е така като малък истерек за тонката. Ето тук ще седим с ето пичи. Ако не сте ходили Велико Търново, елате. Препоръчвам го. Слагаме край на днешния влог. Лайквайте ни, шервайте ни. Долу в описанието ще намерите нашите инстаграм страници. Ще има инстаграм на новия канал. И последване и си правят татуировка на Дюнер. Правим си тримата, Коля, обещаваш ли? Да, обещавам, че ако има 10 000 сабскрайбъра до края на годината, ще си направят татуировка на Джуниор на видно място. На видно място. И това е. И аз ще Дюнери. Чао!